Здравейте и добре дошли обратно в Heroes of the Storm. Днес ще играем с Chen Storm Stout. Той е един от пандерените. Панда. За първи път се появява в Warcraft 3, стратегията на Blizzard. А след това го виждаме и в Mists of Pandaria в World of Warcraft. В Heroes of the Storm той е Warrior клас. Няма много crowd control, но се хвърля върху другите герои и може да дисръптва тимфайтове. Нека да вземем този талант и да видим как тази игра ще потръгне. Отново сме на Towers of Doom, но с намален брой карти, така се случва. И ето го First Blood-а. Така става, когато се проверява трева, като влезеш вътре. По принцип трябва да се проверява трева с някакво абилити. Особено така в началото на играта. Тъчен има уникална механика за ресурса, който използва. Той използва своето питие, за да каства магии. Това е The Ability-то му. Също той получава щит, докато го използва. И това му запълва ресурса. Така. Почти успяхме, измъкнахме се. Дори Греймейн умря след нас. Но да, Чен е доста интерактивен герой. Постоянно може да си запълва питието. Успяхме да вземем Гул'дан. И нека вземем този талант, за да правим демидж на героите около нас. Тук няма да може да избягаме. Но взехме два олтара. Така че ще видим как ще върви играта. И докато ми е на ума, да направим така за всеки случай. Да дойдем в топ лейна, да се опитаме да помогнем. Или поне да върнем вълната малко на заре. Те може би взимат кампа горе. Нека да проверим. Да, взимат го. Така. Сега ние ще го вземем. Успяхме да ги отблъснем. Добре. Следващ талант ще вземем това, за да ни дава щит веднага, след като започнем да пием. Взехме другия чен. Но сега трябва да слезем надолу.
Да, най-вероятно ще умра тук. Един срещу двама, но успях да ги забавя, да но нашите, да, успеят да ги вземат тук. Един може да взима олтара през това време, докато Чен се бави там. Така, всички от тях, почти всички са станали. Чен падна. Взехме лотарът, много добре. Нека си запълним питието. Няма проблеми, имаме щит. С левела сме малко по-напред от тях. Нека вземем Storm Artenfire. Това е класическа магия от Warcraft 3. В Warcraft 3 имаше герой на име Pandaren Brewmaster. И той имаше тази магия. За сега в мидлейна няма никой, следователно трябва ние да вземем повече експириенс. Те бутат само топ и бот, но в топ ние също нямаме никой. Нека дойдем по средата, за да вкарваме демидж на всички. Значи Чен ще ни бутне вълната тук. Не е хубаво да ходим да се бием с него там, защото кулите ще ни стрелят. Ето го и следващия олтар. Нека просто направим малко демидж на вълната тук. Малко демидж на Чен. И да ходим долу да помагаме. Ето, взехме още един. Така и трябва. Ето го и Чен. Така, взехме го. Ето го и лута на Чен. Storm Artenfire. Аз все още си имам моя ult. Така че можем да го победим, но да, това даже е наша кула, но те ще се вземат. Така, тук нека вземем Swall. Имам фонтан, за да се запълним малко. И да очакваме следващите ултари. Да бутнем малко мида, докато няма никой. Те взеха тяхния камп долу. И се заформя тимфайт там. Нека да идем да помогнем. Ще загубим този тимфайт, както гледам. Да,
Но да се надяваме, че ще може да вземем поне един олтар тук. Така. Ето обучен. И отново той си направи лута. Нека и ние да си направим нашия всъщност. Ето свършени лута. И успяхме да си вземем лутара. Така че все още сме по-напред от тях. Да, нормално да умрем тук, колите ни стреляха. Но успяхме да вземем Гул'дан. Илидан един срещу два, малко се престарава. Да видим дали нашите ще вземат камп. Или може би ще бутат за кула. Генджи се опитва да прави нещо тук, неуспешно. И нека да вземем това, за да може да даваме щит на целия си отбор. Поне докато седят около нас. Долу бутат. Че може да е добра идея да идем да помогнем. Да спрем пуша. Така. Мисля, че дори това умря. Така, Гул'дан умря. Взехме им двама, но ние също изгубихме двама. Тук ако успеем да вземем два алтара, ще е добре. Качен ще си направи улта. Това даде достатъчно време за отбора им да дойде. Нека се справим с Греймейн, тъй като той прави демидж. Но през това време Касия успя да вземе... Да, успя да вземе алтара. И успя да ни убие. Но ние все още ги водим. Да, най-вероятно да. Взехме и Гул'дан. 4 за 1, много добра замяна. Няма проблеми да умра в такава замяна. Чен бута горе. Нашият отбор явно ще бута за тази кула отново. Също Артас бута в мидъла. Не е на много лайф. Успя да избяга. Тази кула остана на много малко. Дори я взехме. Много добре. Тук горе се заформя голям пуш. Нека да го върнем. Така. Нека дори да пушнем и тези мобове обратно. Дадим по средата, за да правим демидж на всички.
Така, те си взеха кулата. Нашите тук бутат за другата кула. И тук нека вземем това. Взехме Касия, много добре. Генджи успя да избяга, ето го Греймейн. И Греймейн умря. Да, ето Чен също умря, взехме и двата олтара. Много добре. Играта върви перфектно за момента. Трябват ни още два олтара. И ще спечелим. Отново взехме тази кула. Сега може да им вземем и кампа. Готово. Можем да вземем и нашия камп направо. Искат да взимат боса. Не е много препоръчително, защото те ще станат след малко. Най-вече всички са живи. Ще не е много добре да взимаме бос в момента. Водим ги с 2 левела, но все пак, за всеки случай, да сме сигурни. Въпреки, че виждаме ги на карта, те са заети с кулата си. Интересна демонична форма на Илидан тук, когато е с Фюриан скина си. Ето олтар долу. Касия ще се опитва да защитава. Но взеха кулата ни. Ние ще им вземем тази. Да направим. Ще успеем ли да си направим пулта? Да. Мисля, че те взеха ултара този път, но няма проблеми. Все още сме 3 на 20. И сме се разменили по една кула. Нека дойдем да помогнем да се вземем обратно, докато те се взимат тяхната. От тях всички са живи, докато ние сме загубили двама. Те ще се опитат да вземат горната ни кула. Но дори да я вземат, предполагам, че след малко ще се появят повече от един олтар. Нас ни трябва само един олтар. Чен успя да си направи ултра в последния момент. Ето два алтара. Два алтара, повечето от тяхния отбор са мъртви. Това значи, че задължително ще вземем поне един. И това ще е играта.
Ето я Касия. И тя умря. Той продължаваше да скача наоколо, но не успя да убие никой. И вземаме и двата алтара. Те са взели две кули, но отново достатъчно не. Победа. Лунара е MVP. Нека видим, нас не няма никъде, но няма проблем, все пак спечелихме. Да видим дали сме успяли да вдигнем левел. Не, най-вероятно няма да вдигнем, да. Може би следващия път. Но, до тогава, дами и господа.